Най-голяма опашка очакващи да упражнят своя вот имаше пред 60-та секция в училище Георги Сава Раковски. Около 9:30 часа сутринта тук вече бяха гласували 70 души, още около 20 чакаха пред вратата. Право на глас в секцията имат общо 815 души. И макар да гласуваха с желание, никой не пожела да обясни за какво. Не може. Да ми кажеш за какво гласуваш? За каквото да е душичка, не ми трябва сега. Сега говорете с някой друг. Един етаж по-нагоре в секция 67 гласувалите вече бяха около 60, а чакащите няколко. Членовете на Общинската избирателна комисия правиха проверка на сигнал за нарушение. Имало е бюлетини, които са били откъснати преди избирателя. 5 бюлетини са записани, че са невалидни и ще се отчитат в протокола като невалидни бюлетини повече. С тях не е гласувано, отделени са и ще се унищожат в последствие. Бюлетините са отделени на страни, а върху тях няма нищо отбелязано. Секционната избирателна комисия получи и допълнителни уточнения за изборния процес. При да скъсат номера с уникалната номерация, следва да го съпоставят с бюлетината, която са дали, че е точно тя, и чак тогава да откъсат номера, да сложат малката кутийка. В двора на училището за изборния процес също седяха голям брой застъпници, а гласоподавателите бяха по-разговорливи. Знаеш ли днес за какво се гласува? Знам, бежах, бах няма да знам. Така ли? Макарони ме излага мене. А пък е два пакета макарони. Аз пари имам, макарони много има. Вие за какво гласувахте днес? Днес е, не знам, аз не знам. Гай така не знам. Не знам. Ама ти гласува ли? Да. Нищо не мога да ти кажа сега. Ма не знаеш за какво се гласуваш? Не. За какво гласуваш днес? А? За какво гласуваш? Е, това няма да казвам. Ама не, какви избори са? А? Какви избори са? Не знам какво, за какво? Какви избори са? Какво избираме? Да сме хубаво и да хубаво да живееме, да работиме, затова гласувахме. Освен застъпниците, изборния процес следяха и групички. По традиция, те се бяха разположили на оградата на училището и оглеждаха влизащите и излизащите от секционните избирателни комисии.